Таксиметровият шофьор, който удари полицай пред Народното събрание, е на свобода. Срещу 500 лева парична гаранция Борис Тасев се прибира вкъщи. Съдът прецени, че няма опасност той да извърши ново престъпление или да се укрие, тъй като живее на постоянен адрес в София при семейството си. Според адвоката на Тасев, засиленият обществен интерес по случая бил заради записа от камерата на Нова телевизия на площад Народно събрание. Най-после законът възтържествува. Най-после има един обективен съд, който видя точно как са заразвили нещата и приложи на практика закона за мярката за неотклонение. Досъдебното производство ще изясни точно как са заразвили нещата. Очакваме видеонаблюдение, очакваме камери, очакваме обективната истина да се изясни изцяло.